4.40. Като всеки шубър, който става рано, трябва да го направя много ясно и очевидно, че аз ставам в 4.40. Аз съм типа човек, който обожава всичко сутринта. Обожавам мириса на сутрин, студената сутрин, въздуха сутрин, време, всичко за сутринта аз обожавам. И обикновено съм пред голяма дилема. Сега, дали да имам deep work session сутринта, дълбока работа сутринта на компютъра, или да отида тренирам сутринта, защото обичам да тренирам сутринта, това ми е любимото време за трениране. Но, като ставам в 4, имам време сутринта да седна на компютъра, да свърша разни неща от 5 до към 9, след което мога да отида на фитнес към 8-9, което все още е сутрин. Все още се чувства като сутрин, все още се чувства като срещна тренировка и по този начин мога да направя двете неща и да са сутринта. Дори след това пак мога да бъда продуктивна, защото деня все още се чувства рано. Единственият консеквенс на това нещо, че излявам в 7. Имам видео, което ставам в 5 предизвикателство и то беше предизвикателство, но вече ставам в 4 от един месец. Всъщност първоначалната ми идея беше да ставам в 5 часа. Това беше моята цел да ставам в 5 часа и да се наспивам. Но така се случи, че започна да ставам в 4, защото моят приятел е по-голям психопат от мен и всъщност вече в 4:40 между другото е отишъл на селото си, където му е офисчето. Вижте го! Днес станах всъщност 4:10, но си легнах пак, защото отказвам да стана преди 4. Това вече ми е лимит. Това вече е too much. С някои хора станат 4 може да е too much. За мен вече преди 4 започва да става наистина психопатско, затова си полежах до 4:30, но ръстишно може да стане точно в 4. Не искам да правя това видео с цел да се хваля, защото, както ви казах, аз просто съм сутрешен човек. Аз просто така съм родена. Реалистично хората. Но строени така, че различните хора имаме различни патърнс на лягане и ставане, тъй като в природата сме устроени така, че да има хора, които стоят до късно и пасят племето, и хора, които стават рано. Това е било нужно за нашата еволюция и се е запазило в нашите гени, затова някои хора наистина са предразположени към това да стоят до късно вечер и се чувстват по-добре правейки това. Аз първо си приготвих кафенчето и сега ще медитирам и веднага след като съм готова с медитацията ще мога да започна да си пия кафенчето и да започне работният ден. Това е Day in the Life of a Business Owner, Entrepreneur, нали знаете? Само безработните може да си позволим да ставаме в 4:07. Пускаме си таблетчето, защото аз имам ADHD и нямам никакъв time perception. Никакъв. Времето може да мина много бързо, много бавно. Аз въобще не знам какво се случва. Нямам никаква представа колко време отнема да свърша нещата. Така че през повечето време от деня си пускам ето това на таблетчето. Мисля, че просто се казва Flip Clock. Да, просто исках да ми изглежда статично бюрото. Сега ще медитирам. Доста хора ме питат каква медитация правя, каква медитация препоръчвам. Ще оставя на видеото в описанието, който е на Healthy Gamer Gym, психиатър, ютубър. А в него той обяснява каква е разликата между медитацията и коя медитация е подходяща за какъв човек. Защото ти, ако си депресиран, няма да правиш същия тип медитация като човек, който е твърде енергичен и има проблеми с концентрацията, защото при теб ще даде обратния ефект. И трябва да намериш медитацията, която е подходяща за теб, преди да кажеш, че медитацията не е за теб. Всички слагаме медитацията по един общ знаменател, обаче има много различни видове медитация и практики, и техники. Трябва да опиташ различни от тях, за да видиш коя работи върху теб. Тази в момента съм стигнала до някакво спиритуално ниво, в което понякога медитирам без това да слушам guided meditation, т.е. някой да ми казва върху какво да се фокусирам. Аз просто съм слушала такива медитации, харесвала съм си някои техники, които работят добре за мен, определени техники на дишане и просто си ги практикувам. Едно време ги правих с музика, която е 10 минути, meditation music, после 15, после без музика, само с таймер и даже напоследък, само веднъж, опитах да си медитирам без музика и без таймер, защото
имам чувство, че дори таймера е някакъв restriction, който слагаме върху себе си и който може да ни възпрепятства да стигаме до по-дълбоки състояния при медитирането. Това може да звучи много шано за хора, които не се интересуват подобни неща, но определено последните 2 месеца разбрах наистина какво е да медитираш и като преди се кара да го правиш, всички продуктивни гурута го правят, защото е много добре за теб, но никога реално не осъзнавах точно смисъла. Защото, както видяхте, си разграничавам вече деня по ето тази схема. Взех от Грейс Беверли, една ютубърка, но аз малко се я промених. Нейната идея е да имаш различни секшени за твоите задачи в деня, т.е. имаш quick ticks, неща, които свършват за 5 минути, примерно да звъна на еди кой си, да пиша на еди кой си. Имаш tasks, които отнемат 30 минути. Това за мен са по-скоро неща, свързани с това да почистя, да пусна пералня, подобни глупости или нещо, което просто отнема около 30 минути, 1 час. И вече аз съм си сложила това на моя си измишлетина, съм си написала mind, soul и body, т.е. неща, които са за моят ум, за моето вътрешно спокойствие, за тялото ми, т.е. каква физическа активност съм си избрала за конкретния ден. Днес съм си написала фитнес, но това е или йога, или тичане. И вече имаме project, което е другия секшен, който е вече за наистина най-съществената задача от твоя ден, т.е. главният проект, върху който работиш, който в случая тук пише задачките, които имам свързани с книжката ми. 3 non-negotiables. Това не винаги го пиша, но идеята е да напишеш 3 неща, които задължително трябва да свършиш днес, които само ако тях свършиш, ще си удовлетворен денят си. Повечето хора, като правим to-do list, вкарваме супер много неща, супер различни неща и всъщност не се фокусирам върху главните най-важни неща и не ги отделяме. Но на мен ми харесва тази идея да просто да ги разграничавам. Не да пиша само най-важните, ами да пиша на някой, да не е в същата графа с това да си работя по проекта. Като по този начин разграничавам кои неща са по-важни за мен, а не гледам всичко като един голям джънк пълен с таскове, които нямат никаква свързаност. И отдолу понякога си пише за какво съм благодарна, неща, за които съм благодарна, това също ми харесва да го правя. Харесвам да бъдат конкретни неща, просто случайни, малки неща, за които да съм благодарна. Най-често пиша благодарна съм за моите сладки бомбончовци. Да, като не знам какво да напиша, почти съм благодарна за тях. Да. И вече другото нещо, което правя е, че си взимам едно листче и си го лепвам и тук си пиша по часове какво планирам да свърша, защото идеята е като сложиш всички тези таскове, които си напишеш за деня, да намериш къде да ги сложиш в деня си. Защото по този начин осъзнаваш дали имаш време всъщност за всички тези неща. И по този начин аз много често пиша 1000 неща и всъщност после като отида в графика, осъзнавам, че аз едва ли ще мога да ги свържа всичките, но откривам по-добре как да намеря време с тях, докато принципно някои от тези таскове просто никога не биват свършени, просто защото не са вкарани в графика. Преди използвах Google календар, но честно казвам, не съм му голям фен по някаква причина. Открих ето това приложение, което се нарича Toggle Tracker. Тук просто като имаш задача, го пускаш. Имаш си tasks, примерно имам recipe book и то директно започва и от тук си го спираш. И вече можеш да добавиш таскове, да си пълниш ежедневието. Идеята на Google календара е, той е като листчето, но просто е дигитално, можеш да го отваряш от телефона, можеш да слагаш ремайндъри. И ти всъщност това приложение Toggle Tracker може да си го конектнеш към Google календара. Просто ми харесва как изглежда и колко е удобно и как мога реално да си пусна таска да върви, да видя до кога реално го правя, а не да трябва да го сетвам за определени часове. И по този начин така виждате къде имате дупки и как да ги запълните. Надявам се това да беше полезно. Това с моето ADHD, което имам, това е единственият начин, по който мога да си структурирам деня. Между другото, тази свещ е от Пепко. Миналата година ги нямаше, но е с пъмкин лате.
Това ми е любимото нещо на света. Това винаги до моето бюро. Ето как си правя прословутото протеиново кренче, което е... Дори не знам защо доста много хора ме питаха как се прави, като го обясних. Тук има протеин на прах, в случая е веган протеин, защото той попива много вода и прави страхотни кремчета. Но може да бъдете суроватъчен, просто добавяйте по-малко вода или мляко. Имаме малко таханче, имам 15 грама бадемов тахан. И сега ще добавя вода, но някъде към... И нещо много важно, винаги на сладки неща, особено шоколада, ви слагам щипка сол отгоре, за да подсили вкуса. Това ми е възглавничката за отвънка, тя се стои тук винаги. Ми е малката закусчица и тук ми е дневничето, на което после си пише така. И... Си направих топло кафе. Значи много пиарам какво ми се случва на мен, аз запия топло кафе, но тази чаша го държи топло, защото най-големият ми проблем с топлото кафе е, че просто изстива супер бързо и не е вкусно след това. С хейзълнат мляко си направих машпресо без кофеин. Понякога пия по две кафета, защото машпресото ми влияе доста добре, дори да пия повече кофеин, тъй като в него има адаптогени от гъби, които помагат с концентрация, стрес, така нататък. Но вкус на мляко с какао, само че мляко с кафе. Ама много по-хубаво от Нескафе. Просто Нескафе. Много по-вкусно е. От Криси 10 за отстъпка. Да, пия и нормално кафе, и мъшрум кафе, защото в него има гъби, които имат някъде към 8 калории, което е нищо, обаче просто проблема е, че ми разварят паста. А това е перфектният pre-workout, защото е достатъчно лекичко, но и дава достатъчно енергия за тренировчицата. Напоследък избягвам да тренирам на гладно, защото си давам повече зор в фитнеса и се опитвам да кача мускулна маса. По-хубаво живота от това да си измиеш косата след тренировка. The freshest feeling ever. Един от такова е, че като се тренираш домич, трябва да си измиеш косата малко по-често, да се съобразяваш с това. Кога ще тича, защото примерно не осмислих, че утре може би ще искам да тичам и пак ще ми стане мазна косата. Но това са просто да стръгал са в джим гърли. То, един от многото ми таланти. Както може би знаете, аз имам два таланта, които са да готвя и да рисувам. Напоследък всъщност се чувствам много по-креативна във всеки аспект от живота ми, поради една причина. Най-накрая започнах да експериментирам, защото обикновено следвам точни рецепти, следвам точни инструкции, рисувам определени неща, които гледам от референс. Но напоследък започнах да си позволявам да бъда малко по-креативна и да изразявам себе си, което не правех преди. Под креативност имам предвид, взимам дадена идея. Тя не е моята идея, обаче я правя в мой стил и той става моето нещо. Тоест не крада, така да се каже, от други креатори и посещам с рецепти и с рисунки. Просто ако идея за рисунка ми хареса, си рекретвам по моя начин, ако рецепта ми допадне. Така като започнах да се да си позволявам бъда креативна и да съм окей с това идеята да не е напълно и цяло оригинално моя, съчувствам много... Много по-тесате с файнатата. Какво ще правя днес, като дойде ми гениалната идея? Да пробвам да направя хелти яйца Бенедикт, защото онзи ден ядох цяло Бенедикт и си казах, ма чакай малко. В смисъл, аз мога да ги направя хелти, най-вероятно. Има рецепти за това да си направиш хелти. Така че днес ще пробвам това,
Но очевидно аз мразя да следвам точни рецепти вече. Вече съм, нали знаете, аз съм абсолютно про и си правя каквото се знам в кухнята. Но наистина последно време просто е така, си смислям разни неща, всъщност се получават много готино. Ако не знаете, не ме следвате, всъщност аз правя в момента книга с здравословни рецепти. Първо трябва да си направим сосчето холандес, което вместо масло ще използваме любимата ми съставка за здравословното готвене с кир. Това нещо замества сауър крем, това нещо замества сметана, това нещо замества въздуха в моя живот напоследък, защото е много versatile и наистина помага с текстурата на много-много рецепти. Тук имам купичка с белтъци заради фейлнатият ми attempt от вчера. Слагаме жълтъчето. Идеята е, че по този начин жълтъка ще се сготви, ще стане на сосче. Всъщност преоткрих наскоро жълтъците и колко всъщност яки кремове правят. Също така, тъй като съм екстра, ще си запържа малко шунка вместо бекон. Сега рано сосчето си го бъркам. Та, ето го сосчето. Всъщност се получи перфектно, аз направя много повярвам. И първо ще добавя съвсем малко горчица, сол и черен пер. Също добавих няколко капки лимонов сок. Да, минах яйцето през сетка, защото при старите яйца, т.е. тези от магазина, има част от белтъка е супер-супер течен и просто като се сложи във водата ще се пръсне навсякъде. Така ли трябва да изглежда? Не съм много сигурна. Оле, вижте го! Какво значение има в колко ставаме, ако часовете, в които сме будни, са същите? Разликата е в енергията, която имат часовете. В 5-6 няма да седнеш да гледаш чуждия живот на сторита или сериал в Netflix, но в 12 вечерта се чувства напълно нормално и социално прието. Защо го правим? Точно преди да си легнем, точно когато съзнанието ни е най-податливо. Ставането рано елиминира тези последни умрели часове от деня, в които просто консумираме, но не си почиваме истински. Но не е нужно да е 4, не е нужно да е 5, може да е просто 30 минути по-рано, но тези 30 минути ще са за теб. И по някаква случайна всичко, което правя, се впада с новия тренд, който се нарича Winter Arc. Идеята е да направим трансформация преди новата година, когато повечето хора си поставят целите, които така и не изпълняват. Така че се казва и новата поредица на канала. От Summer Glow Up преминаваме в Winter Arc. И ми е интересно какви са вашите цели. Дали и вие ще се затворите във вас и ще глоупнете до новата година. Напишете ми отдолу.